Изследвани са близо 2700 проби от 38 населени места в страната на принципа случайна лабораторна извадка в различни дни. Според резултатите за София, положителни са 31% от изследваните проби, за Пловдив 44%, а в Пазарчик е отчетен най-високия процент 62%. До месец ще стане ясно и какво е нивото на колективния имунитет у нас. За целта ще бъде стартирана процедура за събиране на цялата информация, налична в здравната мрежа. Вече е проведена среща с компаниите, които разработват и поддържат медицински софтуер в страната. Те ще съдействат на едно място да бъдат събрани данните колко граждани са били хоспитализирани с COVID-19, при колко лица коронавирусната инфекция е била доказана чрез антигенен или PCR тест, при колко има данни за антитела и колко са вакцинираните. След изчистване на дублиращите ЕГН-та ще има реална представа за нивото на колективния имунитет. Очаква се стойността на обществената поръчка да е между 10 000 и 15 000 лева. Това ще бъде едноактен процес на събиране, но тази база данни ще продължи да се пълни от тук нататък. Т.е. всеки нов регистриран случай, PCR, антигенен тест, хоспитализация или изследване на антитела ще допълва вече натрупаната в този момент база данни. Като срокове очакваме да добием тази информация, за която ви говорих, в рамките на не повече от месец. Значи, между 2 седмици и 1 месец е срока, който самите програмисти казаха, че е необходимо като време, за да бъде реализирано това нещо и да можем да предоставим пред всички вас тези данни. Обсъждали сме го и с професор Христова от Центъра по заразни и паразитни болести и смятаме, че това би било изключително полезно за оценка на кризата, за оценка на риска от това, от възникване на нова вълна през лятото или през есента. Здравният министър съобщи още, че вакцинационният щаб ще бъде закрит, на негово място ще бъде създаден консултативен съвет по вакцинация. В него няма да има представители от администрацията на Здравното министерство, а от различни общности, като пациентски организации и здравни експерти.